първото шестистие. Нека заедно четем. 3, 4. След това чух нещо като силен глас от голямо множество на небето, който казваше: Алилуя! Спасението, славата и силата принадлежат на нашия Бог, защото Неговите присъди са истини и праведни, понеже Той осъди великата блудница, която е покорила земята със своето блудство и прати върху нея възмездие за кръвта на своите слуги. И те втори път казаха: Алилуя! И димът ти си издигна за вечни векове. И 24-мата старейшини и 4-те живи същества паднаха и се поклониха на Бога, който седи на престола, и казаха: Амин, Алилуя! И от престола излезе глас, който казваше: Хвалете нашия Бог, всички Негови слуги, вие, които му се боите, малки и големи. И чух нещо като глас от огромно множество, като глас от много води и като глас от силни гръмове, които казваха: Алилуя! Защото Господ, нашия Бог, Всемогъщият, се възцари. Амин. Темата, по която сте говорили днес, е седма сцена Алелуя. 어떨때? 할렐루야! 오늘 말씀을 듣기 전에 찬양을, 음악을 한 곡을 듣도록 하겠습니다. Нека сега, преди да започнем с разглеждането на Словото, да чуем една оратория. 자, 메시아라는 핸델의 메시아 음악인데. Това е ораторията на Хендел Месия. 그렇죠. 할렐루야.
곡은 오늘 말씀 오크레베니의 19장을 가지고 만든 곡이에요. Това е песен, която е създадена въз основа на Откровение 19 глава. 할렐루야, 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 할렐루야. 전능하신 하나님이 다스리신다. Великият Господ царува. 세상 나라, 주 그리스도의 나라가 섰다는 것입니다. Тоест всички страни са станали под владение на Господ. 주가 온 세상을 다스리는 나라가 선다는 것이죠. Бог владее над целия свят. 만왕의 왕, 만주의 주가 되신 그리스도가 세상 나라를 다스리신다. Исус, цар на царете и Господ на господарите, владее над света. 그래서 신약 성경에서 유일하게 요한계시록 19장에서 4번 할렐루야가 등장합니다. Единствената глава в Библията е Откровение 19 глава, където се чува 3 пъти Алилуя. 시편에서는 다윗이 할렐루야라고 해서 하나님을 찬양한 내용들이 나오고 В псалми има псалми, в които Давид използва думата Алилуя. 신약에서는 유일하게 바로 이 오크레베니의 제미나스 글라바에서만 기록이 되어 있어요. Но в Новия Завет, само в Откровение 19 глава се чува 4 пъти. 어떻게 이렇게 감격스러운 찬양이 울려 퍼지게 됐을까요? Защо има толкова мощно хваление? 휴거된 성도들과 천사들이 하나님의 구원과 심판이 이루어지자 너무너무 감격하다 보니까 이런 찬양을 하게 된 것이죠. Когато грабнатите свети и ангелите са пред Божия престол и виждат Божието спасително дело и как Господ съди нациите, са толкова възхитени, че започват да пеят. 막연하게 느껴졌던 그 하나님의 약속들이 실제로 이루어진 것을 보게 된 거예요. Те някакси неясно са очаквали Бог да извърши своите обещания. Когато Бог наистина го прави, те са толкова възхитени и хвалят. 정말 하나님이 약속대로 마지막 나팔이 울려 퍼지자 그 순간에 예수 안에 잠자던 자들이 다 부활을 했습니다. Наистина, според Божието обещание, при звука на последната тръба, всички, които са заспали в Христос, са възкресени. 그리고 한란 쪽에서 믿음을 지키면서 하나님의 인을 맞은 성도들은 다 또 휴거가 됐습니다. И отново по Божието обещание, тези, които са изтърпяли в голямата скръп и са получили Божия печат, те са грабнати. 그들이 불섞인 유리바다 건너편 하나님의 보좌 앞에서 주님을 만나게 된 것이지요. И те срещат Господа отвъд стъкленото море, размесено с огън. 그리고 그 시간에 이 세상에는 666 짐승의 표를 받은 사람들에게는 하나님의 진도의 재앙이 임했습니다. И те виждат как върху земята се изливат 7-те чаши на Божия гняв върху тези, които са получили знака на звяра, 666. 그래서 하나님의 약속이 실제로 이루어지는 것을 목격하고 그들은 너무너무 감격했던 것이죠. Когато светиите виждат, че наистина се изпълняват Божиите обещания, са просто шокирани. 그래서 하나님의 보좌 앞에 모인 부활하고 휴거된 성도들과 또 24 장로들과 수많은 천사들이 바로 구원을 이루신 하나님께 할렐루야로 찬양하는 것입니다. И този възглас Алилуя е от възкресените, от грабнатите, от 24-мата старейшини и от хиляди ангели. 할렐루야. 할렐루야. 아까 저기 저 스크린에서는 몇 명이나 찬양한 것 같아요? На екрана колко мислите, че бяха хвалителите? 1000명? 500명? 모르겠어요. 1000 или 500, не знам. 얼마나 웅장해요, 저렇게 저 정도 보여도. Но наистина е великолепно, дори в този 기네스북에서 합창단들이 찬양한 숫자가 제일 많은 숫자가 1000명이에요. 아니 10,000명. най-големия хор е от 10 000 души. 근데 아무도 아니야. 이거 비교가 안 돼. 앞으로 우리가 하나님 보호자 앞에서 부를 이 찬양은 비교가 안 돼. 이런 거. Но хвалението, което ще бъде пред Божия престол, изобщо няма да се сравнява с това. 유대인만 해도 144,000명이요. Само евреите ще бъдат 144. 그러니까 셀 수 없는 그 많은 구원받은 성도들이 보호자 앞에서 이렇게 웅장하게 감격하며 찬양합니다. Безброй свети ще хвалят Господа пред Неговия престол. 왜냐하면
И защо? 우리 주님이, 우리 하나님이 이제 완전한 통치를 할 수 있게 됐다는 거예요. Защото Господ вече е влязъл в пълно владение. 지금까지는 하나님이 온 우주를, 아니 이 지구를 온전히 통치할 수 없었어요. До този момент Бог не е имал пълните права над земята. 하나님께서 이 지구를 만드셨고 우리 인간을 창조했음에도 불구하고 온전히 주관하지 못했어요. Бог създава Вселената, но не може да я управлява цялата. 근데 그때 Но тогава 저와 여러분들이 휴거되고 부활해서 하나님의 보좌 앞에 서는 날 완전한 하나님의 통치가 이루어지는 것이에요. в момента, в който ние бъдем грабнати и възкръснем, Бог ще влезе в пълно владение на земята. 그래서 그 완전한 하나님의 통치 앞에서 얼마나 감격했던지 다들 무릎을 꿇어서 찬양하는 거야. И всички ще бъдат толкова развълнувани за това, че Бог царува, че ще коленичат, ще се преклонят пред Господа и ще хвалят. 할렐루야. 그냥 생각만 해도 그냥 감격이 되는 거야. Просто се възхищаваме само и при мисълта за това, което ще бъде. 하나님이 온전히 나를 통치한 그날. В деня, в който Бог владее напълно над мен. 진짜 우리를 통치받고 싶지 않아요. Ние наистина искаме да бъдем владени. 근데 우리 안에 얼마나 많은 갈등과 싸움이 일어나지 않습니까? Но въпреки това, ние сме раздирани от конфликти вътрешно. 근데 진짜로 하나님의 100% 통치하는 그런 복된 날이 다가온다. Но ще дойде един блажен ден, в който Бог ще владее над нас на 100%. 다시는 사탄이 역사할 수 없는 그런 나라가 온다는 거예요. Ще дойде ден, в който Сатана няма да може да има власт над нас. 다시는 죄도 없고 Няма да има грях. 다시는 아프거나 병들거나 상처받거나 죽는 일이 없다는 거야. Няма да има болести, смърт, нараняване. 하나님 안에서 안전한 자유, 안전한 평화, 안전한 기쁨이 있는 것이죠. В Бог ще имаме пълна свобода, пълно освобождение, пълна радост, пълен мир. 할렐루야. 그러면서 스라스베노또 트레체스토보 나 안게토 아그네토 바트레테 트레치트레 Сватбеното тържество на агнето. 그러면 이제 지금 나치 글라바 세지문도 제스죠. 그러니까 자연도 쳤대. 트레치트레 Нека се радваме и се веселим и нека му отдадем слава, защото дойде сватбата на агнето и на неговата жена се е приготвила. И на нея се даде да се облече в блестящ и чист висон, защото висонът са праведните дела на светиите. И ми каза, напиши, блажени са тези, които са покладени в сватбената вечеря на агнето. И ми каза, тези са истините Божии думи. Тогава аз паднах пред краката му, за да му се поклоня, но той ми каза, не дей, аз съм служител заедно с теб и с братята ти, които имат Исусовото свидетелство. Поклони се на Бога, защото Исусовото свидетелство е духът на пророчеството. 아멘. 이제 비로소 어린 양 예수 그리스도의 혼인 잔치가 시작되었습니다. Започва вече сватбата на агнето. 신부된 교회가 다 준비되었습니다. Църквата, неговата невяста е приготвена. 이제 신부들은 깨끗한 세마포 옷을 입었습니다. Булката вече е облечена в чист висон. 신부가 입은 이 세마포는 성도의 옳은 행실이라고 말했습니다. Този висон са праведните дела на светиите. 세마포 옷이 뭐라고요? Какво е висонът? 그래요. 성도들의 옳은 행실. Това са добрите, праведните дела. 만약 크리스찬이라고 하면서 옳은 행실이 없다면 어떻게 되겠어요? Ако някой твърди, че е християнин, но няма праведни дела, какво ще се случи с него? 다음에 어린 양의 혼인잔치에 참여했을 때 엄청난 부끄러움을 당하게 되는 것이지요. Такъв човек, когато отиде на сватбата на агнето, ще бъде доста засрамен. 그래서 성도는 이 세상에 살면서 진리를 따라서 또 옳은 일을 하면서 살아야 합니다. Затова християните трябва да вършат добро. 어떤 어려움이 와도 믿음을 배반하지 않고 Каквото и да се случи, не дейте да предавате вярата. 진리를 따라서 달려가야 합니다. Следвайте истината и вървете напред. 사람 살리는 일을 해야 합니다. Трябва да спасявате човешки 하나님께 живот. 영광이 되는 옳은 일을 찾아서 기쁘게 감당해야 합니다. Търсете това, което е угодно на Бог и го вършете. 아멘. 그
그럴 때 우리는 세마포 옷을 입고 그 어린 양의 혼인잔치에 참여할 수 있는 것이지요. И така, в сватбения ден на агнето ние ще можем да бъдем облечени в чист висон. 아멘. 최근 한국의 전직 대통령이었던 교회 장로님이 감옥에 수감되었습니다. Един от бившите президенти на Корея е църковен презвитер, но той влезе в затвора. 그가 교회 장로이기 때문에 그가 얼마나 정직하고 믿을만하다고 생각했기 때문에 이제 국민들이 그를 지지하게 됐던 것이죠. Хората го подкрепиха, защото смятаха, че тъй като е църковен презвитер, той ще бъде най-искреният, най-честният президент. 그런데 대통령이 되고 나서 많은 비리를 저지르고 또 수백억의 뇌물을 받아 챙겼습니다. Но след като стъпи в длъжност на президент, той извърши множество престъпления и получи подкупи в размер на стотици милиони. 그래서 결국에 감옥에 수감되게 됐고 또 수의를 입고 재판을 받는 그런 신세가 되었던 것이죠. затова беше съден и е в затвора. 그러니까 국가를 위해서 옳은 일을 하라고 대통령이 뽑아준 것입니다. Хората избират президент, за да върши добри дела за страната си. 근데 불행하게도 권세를 이용해서 자기 배만 채우는데 사용했다는 것이지요. Но за нещастие този човек се възползва от властта за себе си. 결국 그로 인해서 가족들도 물질을 쫓아가다 보니까 물질의 신을 섬기는 그런 불행이 다가온 것입니다. И за нещастие неговото семейство също започва да следва Бога на материалното. 물론 우리 크리스찬들이 살면서 실수할 수 있고 또 뭐 넘어질 수도 있고 그래요. Естествено, ние християните в живота си може да се провалим, може да сбъркаме. 그러나 그런 것을 말하는 것이 아니라 Но ние не говорим за това. 우리 크리스찬들은 악을 행하지 말아야 합니다. Ние християните не трябва да вършим зло. 이 한 사람의 악한 행위를 통해서 하나님의 영광이 가려지게 되고 또 구원의 문이 막히게 되는 것이죠. Заради злите дела на един човек се затваря пътя за благословение за много хора. 그래서 우리를 통해서 많은 사람들이 우리의 착한 행실을 통해서 많은 사람들이 하나님께로 돌아올 수 있도록 해야 합니다. Ние трябва да вършим така, че чрез нашите добри дела много хора да се обърнат към Бога. 아멘. 내가 나에게 맡겨진 자리에서 우리는 복음의 빛을 비추며 살아야 합니다. Ние трябва да светим с Христовото благовестие там, където Бог ни е поставил. 소돔과 고모라처럼 타락해가는 이 세상에서 우리는 소금의 역할을 감당해야 합니다. Светът е покварен, той е като Содом и Гомор и ние трябва да вършим ролята на сол и светлина в този свят. 아멘. 소금처럼 희생하고 또 빛처럼 희생할 때 우리를 통해서 사람들은 하나님께 돌아오는 것이지요. Когато ние жертваме себе си като сол, като светлина, тогава много хора могат да се обърнат към Бога. 아멘. 또 우리 성도들은 어떤 박해와 어려움이 와도 믿음과 정결을 지켜야 합니다. Каквито и гонения и трудности да дойдат, ние християните трябва да пазим вярата си и своята чистота. 바로 그런 사람들이 세마포 옷을 입고 어린 양의 혼인잔치에 참여하게 되는 것입니다. Точно такива хора ще се облекат в висон и ще присъстват на сватбата на агнето. 아멘. Амин. 그러면 마침내 신랑 되신 주님께서 우리에게 충분한 위로와 또 상급을 허락해 주신 것입니다. И тогава нашия младоженец ще ни даде приготвените за нас подаръци, награди и утеха. 아멘. Tutto obrađo na brado na bjal. Потрете. Образът на младоженеца на бял кон. 아직나시대 또 세스나시지. Нека заедно четем. 3-4. След това видях небето отворено и ето бял кон, и онзи, който яздеше на него, се наричаше верен и истинен, и той съди и воюва за справедливост. Очите му бяха като огнен пламък и на главата му бяха много корони. И имаше написано едно име, което никой не знаеше освен него. И беше облечен в дреха натопена в кръв. И името му е Божието Слово. И небесните войски го следваха на бели коне, облечени в бял и чист висон. От устата му излизаше остър меч, с който да
свързи нациите и той ще ги пасе желязна тояга и ще стъпче лина на яростния гняв на всемогъщия Бог. И на дрехата и на бедрото му имаше написано име. Цар на царете и Господ на господарите. 아멘. 혼인잔치가 마치고 이제 주님이 백마를 타고 이제 내려오시는 것이죠. След като приключва сватбеното тържество, царят се качва на бял кон и слиза на земята. 백마를 타신 주님이 앞장서시고 그 뒤따라서 수많은 천사들과 또 구원받은 성도들이 뒤따르게 될 것입니다. Исус върви напред и го следват хиляди ангели и спасени светии. 이제 예수님은 세상에 공의로 심판하시고 악과 싸우시는 것입니다. Исус идва да съди и да воюва в справедливост. 그래서 예수님께서 내려오시자 심판하라고 백마를 타고 내려오시자 어떻게 됐습니까? 수많은 하늘의 군대가 뒤따라 오는데 Исус идва на бял кон, слиза за да съди. Следват го много. 예수님의 입에는 예리한 칼이 있고 В устата на Исус има остър меч. 그 칼과 또 손에는 철장을 가졌다고 했습니다. А в ръката си държи желязна тояга. 그래서 예수님은 칼과 철장을 가지고 만왕의 왕으로서 만주의 주로서 이제 다스리기 위해서 내려오시는 것입니다. Исус слиза на земята, за да съди и за да царува с този меч и с желязната тояга. 주님께서 내려오셔서 666 짐승의 표를 받은 사람들을 하나님의 진노의 포도주 틀에 넣고 밟아 죽이는 것입니다. Той идва на земята и всички, които са получили знака на звяра 666, те са в лина и Бог ги тъпче с яростния си гняв. 그래서 헤아릴 수 없을 많은 사람들이 주님의 입에서 나오는 칼로 인해서 죽임을 당하는 것이지. Безброй много хора умират от Божия меч. 지금이나 스클라바 세지미나 сето това се първо стил, нека чаете четем. Къде четири? И видях един ангел, който стоеше в слънцето и извика със силен глас, като каза на всичките птици, които летят посред небето. Елате и се съберете за великата Божия вечеря, за да ядете месата на царе и месата на военачалници, месата на юнаци и месата на коне, и на онези, които яздат на тях, и месата на всички хора, свободни и роби, малки и големи. И видях звяра и земните царе и войските им събрани да воюват против яздещия на коня и против неговото войство. И звярат беше хванат и с него и лъжепророкът, който беше вършил пред него знамения, с които измами онези, които бяха приели берега на звяра и които се покланяха на неговия образ. Те двамата бяха хвърлени живи в огненото езеро, което гори с сяра, а останалите бяха избити с меча на яздещия на коня, с меча, който излизаше от устата му. И всичките птици се наситиха с месата им. 아멘. 자, 공의로 심판하시기 위해서 주님께서 내려오시는데 Исус слиза за да съди справедливо. 많은 대립자들이 예수님과 싸우겠다고 막 대드는 것이었습니다. И тогава се събират на земята хората, които да се противопоставят на Бог. 뭐 666표를 받았던 사람들이라든지 뭐 군수자들이라든지 수많은 군대가 하늘에서 내려오는 예수님과 하늘 군대와 싸우겠다고 막 대적을 하는 것이지요. Събира се една огромна армия от тези, които са получили знака на звяра и властимащите да се противопоставят на Бог. 예수님이 지나가는 곳마다 다 죽임을 당합니다. Но там, където отива Исус, 왜냐면 те умират. 그때는 심판자로 오시지 주님이 심판자로 오시는 것이지 구원자로 오시는 것이 아니에요. Защото Исус не идва като спасител, а като съдник. 2000년 전에 주님이 이 땅에 오실 때는 구원자로 오셨습니다. Преди 2000 години, когато Исус дойде на земята, той дойде в ролята на спасител. 그때는 메시아였고 그리스도였어요. Той беше Месия и Христос. 그래서 우리 인류를 위해서 기꺼이 인류 구원을 위해서 그는 십자가의 희생물이 되었던 것입니다. И той стана жертва на кръста за спасението на човечеството.
그럼에도 불구하고 그 그리스도를 믿지 않고 수천 년 동안 참고 기다렸는데도 믿지 않는 사람들에게는 Но имаше толкова много хора, които не го приеха и които Бог чака, но те не се обръщат към Него. 마지막 때 재앙을 통해서 회개할 수 있는 기회를 주시고 Бог ще даде бедствия на земята като възможност за хората да се покаят. 근데 회개하지 않자 결국은 예수님이 어린 양의 혼인잔치가 끝나고 이제 심판주로서 재림하신 것입니다. Но ще има и толкова много хора, които ще продължават да се противопоставят на Бог. Затова след като свърши сватбеното тържество на агнето, Той ще дойде да съди света. 그래서 재림을 보통 두 가지로 말을 해요. Обикновено под второ идване на Исус се има предвид две неща. 첫째 재림은 이제 공중 재림이라고 하는데 Първото идване на Исус ще бъде в облаците. 마지막 나팔이 불 때 부활하고 휴거될 때 이제 주님을 공중에서 만난다고 해서 이제 공중 재림이라 그렇게 말을 해요. Да, нарича се идването на Исус в облаците. Това е при изсвирването на последната тръба, когато светиите, живите светии ще го посрещнат в въздуха. 그러니까 첫 번째 공중 재림은 영혼들을 구원 부활하고 휴거된 성도들을 만나는 재림이에요. Идването на Исус в облаците ще бъде за среща с спасените. 그리고 이때 오는 두 번째 재림은 지상 땅으로 내려오는 재림인데 심판주로서 오시는 것입니다. А следващото идване на Исус ще бъде на земята, когато Той ще дойде като съдник. 그래서 수년 동안 재앙이 임해서 뭐 산이 타고 바다가 갈라지고 이런 수많은 재앙을 통해서 사실 새들이나 짐승들이 별로 먹을 것이 없었습니다. Дълго време на земята имало глад, бедствия и затова животните, птиците и зверовете нямат какво да ядат. 그런데 주님이 심판주로서 오셔서 가는 곳마다 수많은 사람들이 죽자 새들과 독수리들, 맹수들이 따라다니면서 그 시체의 그 짐승들의 밥이 되는 것이죠. Когато дойде Исус, Той ще сее смърт и месата на убитите ще бъдат за храна на зверовете, на птиците и на орлите. 그리고 그때 짐승인 적그리스도와 천하를 미혹했던 거짓 선지자들이 잡혀서 산채로 유황불에 던져지게 되는 И 것입니다. тогава звярат и лъжепророците ще бъдат хванати и живи хвърлени в огненото езеро. 이거 첫 번째로 그들이 먼저 들어가는 거예요. Тоест, първите, които ще влязат в ада, ще са те. 사탄보다 먼저 들어가는 존재가 바로 적그리스도와 거짓 선지자들입니다. Лъжепророците и звярат са първите, които ще влязат в ада дори преди Сатана. 이런 거 다 시험 문제 나와요. Да, това е един от въпросите в изпита. 그리고 나머지 666 짐승의 표를 받은 사람들과 권세자들과 적그리스도의 군대는 다 예수님이 지나가서 다 죽음을 당해요. След това, тези, които са получили знака на звяра 666 и които са се противопоставили на Исус, те ще умрат. 죽음을 당하면 새들이 쥐쫓아가면서 맹수들이 쥐쫓아가면서 이제 그 시체를 다 먹게 되는 것이지요. И когато те умрат, Исус ще го следват птици и зверове, които да се хранят с месото. 그때 죽은 영혼들은 어디 갑니까? 불신자 영혼은? И къде ще отидат душите на тези, които са умрели, на тези невярващи? 불못에 안 가요. Те не отиват в огненото езеро. 음부에 갇혀 있다가 Те ще отидат в бездната, където ще бъдат затворени. 천년왕국이 끝나고 백보자 심판 때 그때 다 부활하게 되는 거예요. И след като приключи хилядолетното царство, те ще бъдат съдени пред престола и тогава хвърлени в огненото езеро. 심판을 받고 난 다음에 이게 불못에 던져지는 거예요. След съда те ще влязат в огненото езеро. 자, 세 번째 보겠습니다. 사탄의 운명입니다. Да видим на трето място каква е съдбата на Сатана. 어떨 때? 서지부터 나 사탄아. 어떨 때? Съдбата на Сатана. 자, 20장 1절부터 3절 보도록 하겠습니다. От 1 до 3 стих на 20 глава. 자, четем. 3. И видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змея, старовременната змия, която е дявол и Сатана, и го върза за 1000 години. И го хвърли в бездната и я заключи, и я запечата над него, за да не мами вече нациите, докато се навършат 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време.
이제 천사가 쇠사슬로 사탄을 결박하는데 그 이름이 епем, маг이라고 했습니다. Един ангел с голяма верига хваща змея или старовременната змия, дяволът, сатана и го връзва и го хвърля в бездната. 사탄은 둔갑의 천사예요. 그러다 보니까 이름이 많아요. Сатана има много имена, защото е хилядолик. 시대와 환경에 따라서 끊임없이 자기 자신을 둔감해서 다른 모습으로 나타나는 것입니다. Той се дегизира според епохата, според обстоятелствата. 사탄은 때로는 강력한 천사로 나타나기도 하고 Понякога се явява като блестящ 때로는 ангел, 폭군으로 나타나기도 하고 понякога като насилник, 때로는 좋은 것을 보여주면서 미혹하기도 하고 понякога съблазнява, показвайки хубави неща, 때로는 밤낮 성도들을 참수하기도 한다는 а 것입니다. понякога денонощно обвинява светиите. 그래서 이 천하를 미혹했던 사탄을 천사가 와서 결박을 해서 무적갱에다가 집어넣고 가뒀다는 거예요. Но този противен сатана ще дойде ангел с верига, който ще го върже и ще го хвърли в бездната. 그래서 천년 동안은 사람들을 미혹하거나 박해하지 못하도록 가뒀습니다. И той ще бъде затворен там за 1000 години, за да не може да съблазнява нациите. 그리고 천년왕국이 끝나갈 무렵에 잠시 동안 사탄을 풀어놓겠다고 했습니다. И тук се казва, че след като свърши хилядолетното царство, за малко време той ще бъде пуснат. 사실 무적갱이 어떤 곳인 것인지는 아무도 알 수 없고 하나님만 알 수 있습니다. Всъщност никой не знае какво представлява бездната, само Бог знае. 사실 무적갱이 어떤 것일까? Какво ли е това бездната? 사탄이 처음으로 갇힌 것인데 Това е мястото, където ще бъде затворен сатана. 불신자 영혼들은 아직 무적갱에 들어가지 않았어요. Невярващите не са влезли там. 오직 사탄만 가두기 위해서 잠시 가두기 위해서 아마 하나님께서 만든 것인데 Може би това е едно място, създадено специално от Бог, за да задържи там дявола. 학자들이 말하기를 무적갱은 하나의 무덤과 같은 것이다. Теолозите казват, че бездната прилича на гроб. 희망이란 빛은 조금도 없는 절망만 가득한 무덤과 같은 것이 무적갱이다. 그렇게 말을 해요. Казват, бездната е като гроб, място на пълно отчаяние, където няма никаква надежда. 사실 죄수들이 가장 가기 싫어한 것이 감옥입니다. Знаете, че осъдените, мястото, което те най-много мразят, това е затвора. 그래서 귀신들도 사탄도 귀신들도 가장 가기 싫은 것이 무적갱이였어요. И затова, както за сатана, така и за демоните, мястото, което те най-много мразят и където не искат да отидат, е бездната. 한 청년이 군대 귀신이 들렸는데 예수님께 부탁을 뭐라고 부탁했느냐? Ако се спомните, имаше един човек, обладан от един легион демони, и те се обърнаха към Исус с молба. 예수님 우리를 저 무적갱에 가라고 말씀하지 마옵소서 부탁했어요. Те помолиха Исус, молите ли ни изпращай в бездната? 이처럼 죄수들이 감옥에 가기를 싫어한 것처럼 이 귀신들도 무적갱을 가기를 싫어했다는 것입니다. Както арестуваните не искат да попаднат в затвора, така и сатана и демоните не искат да попаднат в бездната. 근데 주님이 오셔서 사탄과 귀신들을 다 잡아다가 무적갱에 다 가둬버렸습니다. Исус обаче ще хване и сатана, и демоните, и ще ги прати в бездната. 그러자 1000년 동안 다시는 사람들을 미혹하는 사람이 없는 거예요. И 1000 години те няма да могат да мамят хората. 생각하면서 이미 666 짐승의 표를 받은 사람은 다 죽임을 당했습니다. Да, просто си представете, тези, които са получили знака на звяра 666, 사탄과 귀신들은 다 무적갱에 갇혔습니다. дяволът и демоните са в бездната. 그럼 그 땅에 정말 뭐 예수님도 잘 모르고 또 짐승의 표도 받지 않고 뭐 그런 사람이 얼마나 남아 있었는지는 알 수는 없지만 Не знаем колко от хората ще са останали, които да не са получили знака на звяра. 또 주님께서 세상 나라를 다스리기 위해서 내려오시기 때문에 Исус ще дойде, за да владее над нациите. 아마 엄청난 부흥과 배나 또 인구가 막 급속도로 많아질 것입니다. Най-вероятно тогава ще има небивал разцвет на земята. 또 사람들이 다 하나님 말씀대로 순종하며 살기 때문에 하나님이 다스리는 그 나라 안에서 살기 때문에 어떻게 되겠어요? И какво ще се случи? Хората ще живеят в държави, управлявани от Бог, и ще живеят според Божието Слово. И 1000년 동안
거의 사람들은 죽지 않고 거의 수명이 1000년 정도 살 것입니다. И най-вероятно тогава хората няма да умират, а ще живеят по 1000 години. 그 옛날 노아 시대, 그 이전 시대 사람들이 그렇게 오래 살았던 것처럼 아마 그렇게 1000년 동안 인구가 늘어나겠지요. 오래 살면서. Най-вероятно ще бъде както във времето на Ной, хората ще живеят по 1000 години. Трето място, съдебата на Хилядолетното царство. Отрете. Хилядолетното царство. Това се глава 4 до 6. Нека чаем четем 3. И видях престоли и седнаха на тях и им се даде да съдят. Видях и душите на онези, които бяха обезглавени заради Исусовото свидетелство и заради Божието Слово и които не се бяха поклонили на звяра, нито на Неговия образ и не бяха приели белега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христос 1000 години. Другите мъртви не оживяха, докато не се навършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен и свят онзи, който участва в първото възкресение. На такива втората смърт няма да има власт, а те ще бъдат свещеници на Бога и на Христос и ще царуват с Него 1000 години. 아멘. 누가 천년왕국에서 왕 노릇 한다고 했습니까? Кой ще царува по време на хилядолетното царство? А кой ще играе ролята на цар тогава? 누가요? Кой ще царува? 그리스도스? 그리스도와 Христос и кой още? 복음을 전하다가 순교한 영혼들이 첫째 부활에 참여한 사람들이 왕 노릇하는 거예요. Тези, които са участвали в първото възкресение, които не са получили белега на звяра и са оцелели. 아멘. 짐승의 우상을 숭배하지 않고 짐승의 표를 받지 않고 끝까지 인내하면서 믿음을 지킨 사람들. Тези, които са опазили вярата си до край и не са поклонили на звяра. 그래서 짐승의 표를 받지 않아서 휴거된 성도들, 이 첫 번째 부활에 참여한 사람들이 왕노릇 하는 것입니다. В царска длъжност ще бъдат тези, които са били грабнати, защото не са се поклонили на звяра, са устояли в скръпта. 부활은 두 가지가 있는데 첫 번째 부활이 있고 두 번째 부활이 있어요. Има две възкресения. Първото и второто. 첫 번째 부활은 생명의 부활입니다. Първото е възкресение за живот. 두 번째 부활은 심판의 부활이에요. Второто е възкресение за съд. 다 시험 문제에 나와 있어요. И това го има в изпита. 첫 번째 부활에 참여하는 성도들은 Тези, които са участвали в първото възкресение, 하나님과 그리스도의 제사장이 되어서 천년왕국에서 주님과 함께 왕노릇하는 거예요. те ще царуват заедно с Христос. 두 번째 부활은 심판의 부활인데 Второто възкресение е за съд. 다른 말로 Или 두 번째 사망이라고 해요. 두 번째 사망. Или втората смърт. 그러니까 불신자들은 첫 번째 죽어서 지금 음부에 가 있고 Невярващите са преживели първата смърт и те са в гроба. 두 번째 부활을 심판의 부활로 일어나서 부활하게 되면은 이제 영원한 사망인 불못에 던져지는 것입니다. И когато са възкресени за съд пред престола, те ще бъдат съдени и хвърлени в огненото езеро. 그래서 잠시 잠깐 우리가 세상에서 힘들고 어려워도 끝까지 믿음을 지켜야 돼요. Затова ние трябва да пазим вярата си до край. Колкото и да ни е трудно и каквито и страдания да имаме, те са за кратко. 아멘. 유혹과 박해가 다가와도 끝까지 인내하면서 믿음의 경주를 하는 것입니다. Каквито и гонения да дойдат, нека да опазим вярата си. 세상이 더욱더 어두워지고 타락할수록 더욱더 우리가 깨어서 복음을 전해요. Ние трябва да сме все по-будни и да прогласяваме Божието Слово, колкото по-мрачен става този свят. 이 땅에서 천년 만년 살 것처럼 탐욕에 빠지고 쾌락에 빠지면 안 돼요. Нека да не изпадаме в алчност или в забавление, все едно, че ще живеем 1000 години на земята. 너무너무 안타까워요. 사람들 Хората наистина са много клети. 100년도 못 사는 인생인데 그 돈 그거 벌어봤자 결국 다 뺏기고 하는 건데. Хората не живеят повече от 100 години, а преследват пари, власт и след това не получават нищо.
죽는 그 순간까지도 그냥 돈, 재산 그걸 놓지를 못하는 거예요. В момента, в който умрат всичките тези пари, имоти, те не могат да ги вземат със себе си. 물질을 따라가는 것을 물고 물질 숭배, 우상 숭배라고 하고 그러는 것이에요. Следването на материалното всъщност е идолопоклонство. 우상 숭배 때문에 하나님 안 보이는 거예요. Заради това идолопоклонство ти не виждаш Бога. 이 땅의 것을 너무 좋아하다 보니까 하나님이 안 보이는 것입니다. Когато харесваш прекалено много нещата на земята, не виждаш Бог горе. 우상 숭배, 물질 숭배에 빠진 사람은 반드시 둘째 사망에 떨어진다는 것입니다. Тези хора, които ще участват във второто възкресение, във втората смърт, те са тези, които са се покланили на идола, на материалното. 천년왕국에 대해서는 다음에 다시 시간을 내서 천년왕국에 대해서만 강의를 좀 하도록 하겠습니다. След време ще имаме специална лекция само върху хилядолетното царство. Пятое место, 서드 프렛 벨리아 브레스톨. 어떠랬대요? Съдът пред Белия престол. 세제부터 빛나있었죠. нека чайно четем 3-4. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от неговата тъмница и ще излезе да мами нациите по 4 краища на земята, Гог и Магог, за да ги събере за война, чието число е като морския пясък. И те се разпростряха по цялата ширина на земята и обиколиха стана на светиите и възлюбения град. И огън падна от Бога от небето и ги погълна. И дявола, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където си извяра и лъжепророкът. И ще бъдат мъчени денем и нощем в цялата вечност. И видях един голям бял престол и седящия на него, от чието лице побягнаха земята и небето и не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, да стоят пред престола. И се разгърнаха едни книги. И се разгърна и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според написаното в книгите, според делата си. И морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта и ядът предадоха мъртвите, които бяха в тях, и те бяха съдени всеки според делата си. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. 아멘. 자, 천년왕국이 끝나자 Когато приключва хилядолетното царство, 무적에 가둬뒀던 사탄을 잠시 풀어놓았어요. 그러자 막 사람들을 미혹하기 시작합니다. дяволът, който е бил хвърлен в бездната, е пуснат за кратко време и той започва да мами нациите. 특히 곡과 마곡에 많은 사람들이 미혹을 당해서 하나님을 대적했습니다. И ще има хора, които ще се подмамят, особено Гог и Магог, и те ще се съберат за война против Бог. 얼마나 많은 사람들이 미혹을 당했든지 마치 바다의 모래알처럼 말하더라고 있습니다. И тук пише, че толкова много хора ще се подлъжат от измамите на Сатана, че те ще бъдат като морския пясък. 보세요. 사탄을 풀어놨다면요, 얼마나 많은 사람을 미혹했든지 바다의 모래처럼 하는 거예요. Толкова много хора ще бъдат подлъгани от Сатана, че те ще бъдат като морския пясък. 이처럼 사람이 구원받기가 쉽지가 않아요. 어려운 것입니다. До такава степен е трудно човек да бъде спасен. 하나님의 안전한 통치가 이루어지는 천년왕국에서 살았지만은 Хора, които са живели в 1000 години под Божие управление. 사탄을 풀어놓아서 미혹하게 했더니만은 순식간에 얼마나 많은 사람들이 미혹을 당합니까? Когато е пуснат Сатана за малко време, толкова много хора ще се обърнат отново против Бог. 순식간에 하나님께로부터 받은 은혜 다 잊어버려요. Само за миг цялата тази благодат, която са получили от Бог, 순식간에 하나님을 대적하기 시작합니다. само за миг те ще се обърнат против Господ. 이것은 그때만 아니라 지금도 얼마나 그런 일들이 많이 있습니까? Това ще се случи тогава, но колко често се случва и при нас днес. 우리가 얼마나 은혜를 베풉니까? 사랑을 베푸니까. Ние толкова много любов показваме, благодат показваме на някого. 근데 돌아오는 것은 오히려 대적을 합니다. 대적, 원수가 되어 있어요. А това, което получаваме, е враждебност. 다 사탄의 미혹을 받아서 그래요. Защото хората са съблазнени от дявола. 사탄의 미혹을 받으면 은혜를 원수로 갚는 거예요.
Когато дяволът те съблазни, благодата, която си е получил, ти я връщаш като отмъщение. 지금까지 받은 사랑, 받은 은혜가 얼마나 많습니까? 그것을 다 잊어버리고 하나님을 향해서 원망하고 불평하고 하나님을 대적한다는 것이에요. Човекът е получил толкова много любов и благодат от Господа и се обръща против него. 여러분, 신앙생활이 무엇입니까? Какво е живота на вяра? 하나님께로부터 받은 은혜를 기억하고 Това е да помниш благодата, която си получил от Господа. 그것을 늘 묵상하고 감사하고 찬양하는 거예요. Да размишляваш върху тази благодат, да пребъдваш в нея и да си благодарен. 아멘. 내가 받은 용서, 내가 받은 사랑, 내가 받은 구원. Прошката, която съм получил, спасението, любовта, която съм получил. 이것을 늘 기억하고 잊지 말아야 돼요. Не трябва да го помним, никога да не го забравяме. 그것을 기억하는 사람은 늘 감사하고 찬양할 수 있는 것이지요. Единствено този, който помни това, може да пее хваление и да бъде благодарен. 근데 왜 잊어버립니까? 잊어버린 이유가 뭐예요? Но защо ние забравяме? 은혜의 자리를 떠나면 잊어버려요. Ние забравяме, когато напуснем мястото на благодата. 그래 안 그래요? Така е, нали? 뭐 교회를 멀리한다든지, когато 믿음 생활을 멀리한다든지, Когато сме далеч от църквата, далеч от общността, 하나님께 예배하기보다는 물질을 쫓아간다든지, 그러면 금방 잊어버려요. когато ние вместо богослужение започваме да служим на материалното и тогава веднага забравяме. 그래서 하나님께로부터 멀어지면 사탄의 미혹을 받아서 오히려 하나님을 대적합니다. Когато ние се отдалечим от Бог, Сатана ни измамва и ние ставаме противници на Господ. 여기 보니까 곡과 마곡의 사람들, 민족들이 막 일어나서 하나님을 대적했는데 Тук виждаме, че цели нации Гог и Магог се изправят против Бог. 인류 역사에 보면 끊임없이 하나님을 대적했던 민족이 곡과 마곡인데 곡과 마곡은 러시아예요. Виждаме в човешката история, че Гог и Магог са тези, които винаги с тези нации са се противопоставили на Бог. И всъщност става въпрос за Руската империя. 여러분 잘 아는 것처럼 곡과 마곡이 러시아에서 얼마나 많은 크리스찬들을 죽였습니까? Както знаете, в Русия са убити много християни. 스탈린 공산 정권이 일어나고 기독교인 러시아의 땅에서만 기독교인 3천만 명을 죽였습니다. Само на територията на Русия по времето на Сталин са убити 30 милиона християни. 전 세계에 전쟁을 일으키면서 가는 나라마다 반드시 가장 먼저 파괴한 것이 교회와 성도들을 죽이는 것이었어요. И винаги, където тази империя владяла, първо убивала християните и сривала църкви. 그래서 지금도 기회만 있으면 러시아는 И сега само 전쟁을 하라고 하고. И сега само да й се отдаде възможност, Русия иска да предизвика война. 그래서 천년왕국이 끝나갈 무렵에 사탄에게 미혹된 곡과 마곡이 또다시 성도들을 대상으로 전쟁을 일으킨다는 거예요. След края на хилядолетното царство ще се събере за война Гог и Магог, за да се бие с Бог. 성도들 대상에 다시 전쟁을 일으켜요. Отново ще има битка против светиите. 그때 하늘에서 불이 내려와서 다 태워 죽이는 것이죠. Но тогава ще слезе огън от небето, който да изгори всички, които са против Господ. 세계에서 가장 악한 나라가 세 나라가 있다고 말씀했죠. Казах ви, че има три зли държави на света в момента. 미국, Америка, 중국, Китай 러시아. и Русия. 그래서 이미 마지막 재앙 때 중국 망했어요. В последната битка на земята Китай вече е сринат. 그리고 미국도 마지막 바빌론에서 망했습니다. Америка също пада заедно с Великия Вавилон. 그리고 이제 천년왕국 끝에 И след края на хилядолетното 바로 царство 러시아가 망하는 것이죠. ще бъде разрушена и Русия. 그러니까 참 그렇게 마귀의 미혹을 잘 받는 그런 민족이 있는 것 같아요. Изглежда сякаш има нации, които са по-податливи на съблазните на дявола. 이게 한쪽으로는 어떻게 보면 또 은혜도 잘 받지만 또 반대로는 그렇게 쉽게 미혹을 당해서 그렇게 대대적으로 그냥 군세를 가지고 하나님을 대적하는 것을 볼 수 있는 것 같아요. Виждаме в човешката история, че такива нации от една страна уж много получават, уж са много благословени, но те са и много враждебно настроени и убиват християни. 그리고
그때 이제 미혹했던 사탄은 다시 잡아다가 짐승과 거짓 선자가 갇혀있는 불못에 던져서 영원히 가두게 된 것입니다. Но тогава дявол ще бъде отново хванат и ще бъде хвърлен в езерото от огън и сяра, където вече са звярат и лъжепророкът. 그리고 곧바로 두 번째 부활, 불신자 심판의 부활이 이루어집니다. И тогава ще се извърши втората смърт или второто възкресение на невярващите. 생명체력에 기록되지 않는 사람들은 죽음은 이 다음부에 갇히게 되는데 чието имена не са записани в книгата на живота, те са в бездната. 그때 다 두 번째 심판의 부활로 다 일어나게 됩니다. Но те ще възкръснат отново за съд. 그리고 보좌 앞에 서서 한 사람 한 사람 다 재판을 받고 난 다음에 그 법에 따라서 이제 불못에 던져지게 되는 것입니다. И след като всеки един от тях е съден пред Божия престол, ще бъде хвърлен в огненото езеро. 세스 место новото небе, новото земя и новия Иерусалим. Повторете. Новото небе, новата земя и новият Иерусалим. Това се първо глава, първото 8 стих. Нека четем 3. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море няма вече. И видях и светия град, новият Иерусалим, възлиза от небето от Бога, приготвен като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето скинията на Бога е с хората и Той ще обитава с тях. И те ще бъдат Негов народ и сам Бог ще бъде с тях техен Бог. Той ще избърши всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече. Няма да има вече нито жалеене, нито писък, нито болка. Първото премина. И седящия на престола каза: ето правя всичко ново. И ми каза: запиши, защото тези думи са верни и истинни. И ми каза: сбъдна се. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Който победи, ще наследи всичко това, и аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. А колкото за страхливите, невярващите, нечистите, убийците, блудниците, чародеите, идолопоклонниците и всичките лъжци, техният дял ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра. Това е втората смърт. 아멘. 천사가 요한에게 마지막으로 보여줄 것이 있다면 따라오라고 합니다. Ангелът казва на Йоан, че има да му покаже нещо последно и казва да дойде с него. 그래서 요한이 그것이 무엇입니까? 물어보니까 Йоан пита какво е това. 천사가 어린 양의 아내를 보여주겠다고 합니다. И ангелът му казва, ще ти покажа булката на младоженеца и агнето. 그래서 요한이 따라가서 보니까 옛 하늘과 옛 땅은 다 사라지고 Йоан отива и вижда, че старото небе и старата земя ги няма. 새 땅과 새 하늘과 새 땅이 보이고 새 예루살렘이 하늘에서 내려오는 것이었습니다. И вижда ново небе, нова земя и как от небето слиза нови Иерусалим. 그 새 예루살렘이 얼마나 아름다운지 준비한 것이 신부가 신랑을 위해서 단장가 같더라고 했습니다. И той е толкова прекрасен и прилича на невярата, приготвена, украсена за мъжа си. 이 밑에가 옛날 예루살렘이고 위에가 노비 예루살렘이에요. Е новият Иерусалим. 예수님이 예루살렘에 오지 않습니다. 아까 찬양 이상한 그 찬양 불렀죠. Исус няма да дойде в Иерусалим. 그건 성경을 모르는 사람이 찬양을 쓴 거예요. И нали пяхме тази песен Иешуа, но човек, който не познава Библията, е написал. 예수님은 이 낡은 예루살렘에 오지 않아요. Исус няма да дойде в този стар Иерусалим. 성경에 전혀 근거가 없습니다. Няма изобщо база, някакво доказателство за това в Библията. 자, 보십시다. 예루살렘의 모습을 봐야 되겠죠? Трябва да видим какво представлява този нов Иерусалим. 예루살렘이 얼마나 아름다운지 한번 그 만든 재료가 다 보석으로 꾸며져 있습니다. Толкова е прекрасен, че е направен само с скъпоценни камъни. 이 세상에 구경도 못해보는 온갖 보석으로 예루살렘이 꾸며져 있어. Градът е от прекрасни, великолепни камъни, които не могат дори да се видят на земята. 다 진조로 되어 있습니다. 이제 예루살렘 안으로 한번 들어가 봐야 되겠죠? Вратите са бисери. Нека да влезем вътре да го разгледаме. 입구에서 베드로가
돈 받지 않습니다. На вратата за влизане в града не стои Петър да получава такса. 그러니까 이 세상 돈 전혀 필요 없어요. 거기는. Там е място, където няма нужда от пари. 자, 길 가운데로 생명수 강이 흐르고 양쪽에 생명의 나무가 세워져 있습니다. По пътя тече реката на живота и там се намира и дървото на живота. 그 생명나무에서는 사철 생명 과일이 열려요. И то дава плод. 바로 저 생명나무에서 생명과를 따먹어야 영생을 받는 것이에요. Човек получава вечен живот, когато пие от водата на живота и яде от плода на дървото на живота. 우리가 새 예루살렘에 들어가서 Когато ние влезем в Нов Иерусалим, 저 생명나무에서 생명과를 따먹어야 영생을 얻는다니까요. ние ще получим вечен живот едва когато ядем от плода на дървото на живота. 우리가 예수를 믿어서 구원은 받았습니다. 그러나 영생은 받은 게 아니에요. С вяра в Христос ние получаваме спасение, но не сме получили още вечен живот. 영생은 저때 예루살렘에 들어가서 생명과를 따먹어야지 받는 거예요. Вечният живот ще го получим едва тогава, когато влезем в Новия Иерусалим и ядем от дървото на живота. 할렐루야. 그 옛날 아담과 하와가 그때 따먹었으면 끝나는 건데. Ако Адам и Ева бяха опитали от това дърво, всичко ще да приключи. 따먹으란 것은 따먹지 않고 엉뚱하게 선악과를 따먹은 바람에 우리가 이 고생을 하는 거예요. Но ние страдаме заради това, че те избраха да ядат от плода на дървото за познаване на доброто и злото. 그래서 지금 우리가 예수를 믿어서 구원을 받고 예루살렘에 들어갈 수 있는 티켓을 가진 거예요. Ние с вяра в Христос вече сме получили билет, за да влезем в Новия Иерусалим. 그래서 저 예루살렘에 들어가서 생명가를 내 입에 먹을 때까지는 어떻게 해야 됩니까? И затова какво трябва да правим до момента, в който ще влезем в Новия Иерусалим и ще хапнем от плода? 항상 깨워서 믿음을 지켜야 돼요. До тогава ние трябва да сме винаги будни и да пазим вярата. 어떤 한량과 박해와 어려움에 자꾸 캔뜨며 믿음의 갱주를 하는 자가 영생의 과일을 담을 수 있는 거예요. От плода на дървото на живота, вечен живот може да получи този, който е опазил вярата си, каквито и трудности, и страдания и гонения да дойдат. 그러니까 지금 내가 구원받았다고 해서 게으르거나 나태하거나 신앙생활 대충 하면 안 돼요. Затова ние не трябва да живеем живота си на вяра мързеливо и нехайно с мисълта, че вече сме си спасени. 뭐 구원받은 것도 다 끝난다. 뭐하러 우리가 신앙생활을 하겠어요? Ако всичко приключва с това, ти да получиш спасение, за какво ти е да продължаваш? 우리는 단지 홍해 바다를 애굽에서 나와서 홍해 바다를 건너서 지금 광야에 있는 거예요. Ние все още сме в пустинята, като еврейския народ, когато излезе от Египет. 우리는 아직 가나안 땅 천국에 들어온 것이 아니에요. Още не сме влезли в рая, в ханаанската земя. 그래서 신앙생활을 항상 깨어 있어야 합니다. Затова в живота 불신앙하지 않아야 합니다. ние не трябва да изпадаме в неверие, да сме винаги будни. 어떤 어려움이 있어도 하나님을 대적하거나 불신앙하거나 엉망복병하지 말아야 합니다. Каквито и трудности да дойдат, не трябва да се оплакваме, да се противопоставяме на Бог. 생명과를 따먹는 그날까지 항상 우리는 내 자신을 살피고 До мига, в който ние ще хапнем от плода на дървото на живота, ние трябва да сме будни. 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다해서 하나님을 예비하고 하나님의 뜻을 따라 나가야 합니다. И ние трябва да следваме Божията воля и да служим на Господа с цялото си сърце, душа и сила. 항상 깨어서 경건의 연습을 해서 마귀가 틈타지 못하도록 막아야 합니다. Ние трябва да сме будни, да живеем в благочестие и да не даваме място на дявола да нахлуе в живота ни. Амин. 아멘. 그런 자들을 저 예루살렘에 들어가서 생명의 과일을 먹게 될 것이고 영생을 얻게 될 것이고. Едва тогава ние ще влезем в Новия Иерусалим и ще получим вечен живот. 내년에는 내 집이 보이는데 여러분의 집이 보여요? Аз си виждам моята къща там, вие виждате ли къщата? 안 보인 사람은 회개해야 합니다. Този, който не си вижда дома, трябва да се покая. 주님께서 말씀하셨죠. 너희의 착한 행실을 보고 내가 먼저 가서 너희가 그할 처소를 예비하겠다.
Исус каза, виждайки добрите ви дела, ще отида, ще ви приготвя дом на небето. 할렐루야. 그날에 석혀 옵니다. Този ден ще дойде много скоро. 그때까지 우리가 항상 깨어서 믿음을 지키며 다 승리하는 멋있는 성도가 되시기를 주님으로 축원해드립니다. Благославяме в името на Исус до този ден вие да опазите вярата си, да стоите будни. Амин. 아멘. 자, 오늘까지 이제 요한계시록 다 끝내는 걸로 하겠고. Да, днес приключваме с книгата Откровение. 이제 다음에 천년왕국에 대해서 그리고 마지막 바벨론에 대해서 또 특강을 좀 하도록 하겠습니다. Друг път ще говорим специално за Хилядолетното царство и за последния Вавилон. 자, 자리에서 일어나세요. Изправете се.